За мен кралицата беше олицетворение на благородство и величие. Голям късмет би имала България, ако имаше такива политици. Извинявайте, разстроена съм. Бихте ли ни казали как се казват? София Чубанова се казвам. Защо решихте днес да дойдете тук? По някакъв начин трябва да почетем паметта на кралицата, да окажем необходимото уважение, преклонение, да запомним нейните дела и с добро да я почетем. Тя беше голяма жена. Изненадва ли ви факта, че тук няма много хора, които да дойдат и да отдадат уважение и почет към нея? Аз мисля, че това ще се промени в късния ден. Ще има най-вероятно много хора. Сега хората са на работа, работят. Няма начин България да не сподели мъката на английския народ. Като символно и историческо явление и случай. От това, което толкова много съм чел и гледал за нея, това е голяма загуба за човечеството, защото, вижте, такива световни лидери не само че не се раждат всеки ден, но и може би се раждат на 1000 години веднъж. Тя беше човек, аз даже днес и гледах и разговора с Путин. Тя беше човек обединител на хората от целия свят. Аз не знам някой да не я е уважавал или дори обичал, ако щете, тази жена. Стана ми много тъжно. Аз веднага след като се случи това нещо, научих новината. В интернет, разбира се, веднага като излезе. И ми стана тъжно, защото това действително, както клиширано казват много хора, една епоха си отива от света, от човечеството, която е загуба за нас. Светла и памет беше велик. Тя не е за такова човек.